Късмет е, имахме сериозен разговор на полувремето, което се отрази така през второто полувреме положително. Видяхте, излязохме съвсем друг отбор. И така беше въпрос на време, вкараме го и изпуснахме доста положение в второто полувреме. Защо беше тази разлика в играта, тези две полувремена? Корено различни и, разбира се, адмирации за домакините. Еми, тук винаги се играе трудно. Явно някои чужденците не знаят тук как се играе. Тук винаги се играе на нож. Благоврат, знаете, са момчета с характер, повечето момчета и трудно падат по гръб. Но за бъдеще се надявам така да се... така целият отбор да се осъзнае и да почваме всеки един матч като второто по време как се игра. А ти като местно момче как играеш пред цялата публика, това е? Еми как, опитах се да дам всичко от себе си, но не съм сам на терен. Това е колективен спорт, така че какво да направим? Не, имам предвид от дома, все пак. Е, от дома винаги настроението е повдигнато. Как да ви кажа, тук феновете, знаете, са доста темпераментни и за мен е удоволствие да си играе тук. Терен е перфектен. Всеки условия има за игра. Три мача за 6 дни. Добре ли е подготвен отбора, защото предстои един много по-различен мач другата седмица? Еми, щом си взехме трите мача, значи има нещо позитивно в това, но отиваме сега да починем един-два дни и след това ще го мислим мача. На какво даваш ти лично по-колебливата игра на отбора от началото на правилата ни дел? Ми, не мога да кажа, на какво го дам. Просто трябва да седнем и да си поговорим сериозно за какво става. Просто явно има някаква причина да е така, но това вътре си остава в кухнята. Да, лошо е, че се получи по такъв нелеп начин накрая, последните минути. Мисля, че първото по време играхме доста добър матч. Второто така, дали защото се дръпнахме много назад, дали защото противника ни натисна. Вкарахме ги в нашето наказателно поле и мисля, че и головете бяха така из доза късмета. Физически как се чувствахте през второто по време? Ами, мисля, че играхме малко по-дефанзивно и тичахме много назад и отпаднахме физически и може би това ни коста загубата. В 85-та минута вярваше ли, че Пирин ще загуби матча? Не, защото матча се развиваше перфектно за нас. Надявах се така да удържиме до края, но за съжаление не успя. В оставащите мачове няма да има такива дразнители като големите отбори, които се борят за титлата. Очакваш ли да се запази този дух, който показахте днес и за мачовете от втората осмица? Да, но според мен ще са още по-трудни мачове с директни съперници. Все пак знаете за какво се бориме. Днес мача така при нас нямаше напрежение, играхме го за наслада. Докато другите мачове ще са още по-трудни, така че надявам се да успеем да трупаме максимум от точки. Втори мач вкарваш гол, отпуши се. Да, радвам се, но щеше да е още по-сладък гол, ако бяхме взели нещо в този матч.